Какво мислиш за GRX Dominator AMD? Има ли нужда от промени или избраните му сегашни компоненти са достатъчно добри? Не разбирам от периферия, ще съм благодарен. Твоето експертно мнение. Благодаря и те подкрепям все така, Пресли. Така, значи, всеки GRX, без да му пипате нищо, без да му добавяте нищо, е направен така, че да върши работа за нещото, за което е направен. GRX-овете, това съм ви го обяснявал много пъти. Хората реват, че компютрите в Desktop BG са скъпи, което не е така. Ако видите една конфигурация в Desktop BG, примерно един GRX с едни компоненти и друг компютър с същите компоненти в друг сайт, който е значително по-евтин, ви гарантирам, че той няма хубаво дъно, хубаво захранване, вероятно рамта. Обикновено хората гледат само процесор и видеокарта. GRX се правят цялостно. С захранване, с дъно, с хубава рам. Някои светят, други светят повече. И това е хубавото на GRX компютрите. Алекс, матрицата. Всеки един GRX преди да го пуснат като модел, го тества, за да няма ботълнекове, за да няма никакви такива проблеми. Така че, можеш да си добавиш нещо, но внимавай като си добавяш нещо, дали не създаваш някакъв ботълнек. Имай го предвид. Имай го предвид. Аз за това съм мега фен. И другото, което е, аз използвам първия ми GRX, първия Intel Trick. Го направихме февруари 2016. Това ми е третия Intel Trick. Нали, имахме първия Intel Trick, след което имахме двата Intel Trick и сега това е третия Intel Trick. Да чукам на дърво. Двата Intel Trick изкараха по 27 000 часа на парче за 3 години. 3 години и 4 месеца. 27 000 часа на парче. И нищо не им се развали. Което е много впечатляващо.